Да. Не знаех. Не зая. Какво за зая? Къде? Изгони хората да ме снимаш. Аз в момента те снимам. Какво се притесняваш? Ето те си тръгват, сега ще ме снимаш малко. Кученцето! Виж кой е сладко. Да, снимай мами. Чакай да снимам мами. Хайде мами, позирай. Пау. Продължавам с клипа. Фирма Флоров на вашето внимание. Красота. Ето си сандвичите. Какво прави това детето? Деца. Това не са точно сандвичи, бе. Това сладко ли е или не? Не знам. Сладко нямам. Добре, искам Ние сме от нова телевизия. Лили, от нова телевизия ли сме? Не от стара телевизия. Шеф е майта снимат. Чу ли? Чу.